От 60-те години на миналия век, когато се е зародила компютърната мишка като устройство, технологиите се развиват с бързи темпове. Може и да изглежда странно, но управлението на компютър с поглед вече е реалност. Това са специални технологии, които анализират движението на очите и по този начин предават информация на компютъра какво точно да направим. Група учени са конструирали нещо като каска с инфрачервени лъчи, която сканира и анализира действието на очите, когато те получат някаква задача. В близко бъдеще съвсем естествено ще изчезнат бутоните на мишката, като на мястото им ще бъдат вградени сензори, които отчитат промяната на движението на пръстите ни. Разработени са и по-специфични модели под формата на ръкавица, чрез която да управляваме компютъра. Има някои разработки, където се следи не движението на очите ни, а движението на ръката ни. С движение на ръката или натискайки 2 пъти по бюрото ни, ние реално правим движение, което компютъра го възприема като 2 пъти натискане с мишката. Според Гацев ще се стигне и до там, че дигиталните камери едновременно ще снимат и видео, и снимки. Ще изчезне професията фотограф и това ще настъпи внезапно, така както настъпи преходът от черно-бяла към цветна фотография. След време постепенно ще се размие и границата между смартфона и компютъра, така че бъдещето на компютърната мишка е предопределено, убеден е Илия Гацев.